В сферата на комерциалните решения за справяне с неприятни миризми нищо не се доближава до FreshWave AIQ. Единствената линия е безопасни, ефективни продукти, унищожаващи органични и неорганични миризми. Преди повече от 20 години OMI Industries създаде науката зад FreshWave AIQ като решение за индустриалните миризми при пречистването на отпадни води и производството на асфалт. От това доказано изключително ефективно решение произхождат FreshWave AIQ, най-безопасните, най-ефективни комерциални продукти за премахване на миризми, предлагащи по-висок стандарт в елиминирането на лоши миризми. Създадени от патентована комбинация от растителни масла и вода, FreshWave AIQ не съдържат вредни химикали и маскиращи аромати. Това ги прави безвредни за околната среда и безопасни за използване навсякъде и по всяко време. Когато молекулите FreshWave AIQ бъдат освободени във въздуха, техният електростатичен заряд привлича лошите миризми. Молекулите остават във въздуха, а когато станат напълно наситени, падат на земята. Продуктите FreshWave AIQ притежават сертификат на Агенцията за защита на околната среда на САЩ, създаден за природата, с който се отличават продукти, които са едновременно безопасни за използване и за околната среда. FreshWave AIQ се използват по целия свят в различни индустрии: здравеопазване, туризъм, хранителна, образователни услуги, почистващи услуги, възстановителни работи след бедствия, като пожари и наводнения. За бърз насочен контрол върху миризмите се насочете към FreshWave AIQ за въздух и повърхности. Той моментално се свързва с молекулите на лошите миризми и ги елиминира във въздуха или проникнали в различни повърхности. FreshWave AIQ се предлага в различни и готови за употреба разфасовки под формата на спрей. Тук се включва 100 мл джобен формат с помпичка, а също разфасовките от 250 мл и 1 литър с лост. Също така се предлагат и 5 литрови опаковки за допълване, а и 5 и 20 литрови разфасовки с концентрирана формула. FreshWave AIQ за въздух и повърхности може да се добавя и към кофи с разтвор за почистване, увлажнители за въздух или системи за студена мъгла. FreshWave AIQ гел е създаден с цел непрестанно да елиминира миризми във въздуха и е подходящ при борба с постоянни проблеми, естествено, безопасно и ефективно. Просто отстранете лепенката, поставете перфорирания капак и оставете движението на въздуха да свърши останалото. FreshWave AIQ гел се предлага в готови за употреба контейнери 250 и 500 грама и в 10 кг контейнер за допълване. Килимите и тапицериите са магнит, в който лошите миризми се вграждат и са сред повърхностите, които са най-трудни за третиране. FreshWave AIQ Multi е най-силният продукт на пазара, който може да бъде добавен по време на предварителното напръскване или към екстракторна машина за пране, за да се елиминират всякакви миризми, заклещени дълбоко в тъканите на материята. FreshWave AIQ Multi е много ефективен в премахването на миризми от пушек, плесен, урина, изпражнения и повръщано и е съвместим с всички почистващи препарати и технологии. Просто налейте FreshWave AIQ Multi в резервоара на почистващата машина. FreshWave AIQ Multi се предлага в готови за употреба опаковки от 100 мл, 250 мл и 1 литър, а също и под формата на концентрат в опаковки от 2,5 литра, 5 литра и 20 литра. Много комерциални перилни препарати са създадени, за да се премахват мръсотия и петна, но често не могат да се справят с неприятните миризми. Използвайте FreshWave AIQ Multi като допълнение към перилния препарат, за да елиминирате проблемните миризми от мухъл и плесен, урина, изпражнения, повръщано и пот. FreshWave AIQ Multi е съвместим с всички комерциални перилни препарати, а също така е подходящ за замърсени покривки, мопове и микрофибърни кърпи. Маскирането на миризми с изкуствени аромати и химикали е рисковано за здравето, бъдейки едновременно с това скъпо и неефективно. Когато имаш нужда от план за борба с неприятните миризми, обърни се към натуралните продукти за премахване на лоши миризми FreshWave AIQ, по-високия стандарт в обезмирисяването, а те ще абсорбират и унищожат миризмите на молекулно ниво.